До сега винаги сме говорили какви са чудесата, които Ексион ще направи с вашето лице. Сега е време да обърнем внимание на една болезнена тема за всички раждали жени. Жени, които рязко са напълнявали или са отслабвали и са получили така нежеланата, отпусната, виснала и пълна с стри кожа на корема. Вече има решение за този проблем. Много жени, когато чуят игли и се плашат. Но повярвайте, благодарение на своя изкуствен интелект, Ексион е с минимален дискомфорт и напълно ефективен само с едно преминаване, стимулирайки фибропластите и насърчавайки увеличеното кръвообращение в дълбоките слоеве на дермата. Губете повече време, а се откажете от своите несъвършенства сега.